Фестивалният и конгресен център и посолството на Китайската народна република в България представят китайски класически танц фънмо. Движенията на четката с мастило вдъхновяват уникалния ритъм на фънмо като синтез между динамика и покой. Не пропускайте танцовия спектакъл по случай предстоящата китайска нова година на 26 януари във фестивален и конгресен център.